Здравейте, приятели! Вие сте с мен Дани. Само първо да ви предупредя, играем Clash of Clans. Да ви предупредя, че клипът ще бъде кратък 5 минути. 6 максимум. Защото няма много място. Как те да е. Така виждаме армията. Много горе остава. Един е след това. Друго нещо, да ви се похваля, сега ще нападаме. Как? Това не е Clash of Clans. Не е. В смисъл, да, Clash of Clans е, но все пак това е сървъра, който сега те гледате в друг клип, ще ви покажа. Не, пишете ми долу в коментарите дали искате да ви покажа как сте или. Само пишете долу в коментарите, аз всеки ден гледам. Това ще го нападим сега. Така. Колко е клипа? 1 минута. Добре. Още ще играем. Ще предстоят много интересни клипове, така че гледайте ги. Абонирайте се, харесайте клипа, споделете го, коментари, както ви казах. Покажете го на приятели и те да се абонират, ако искат, защото имам много малко абонати, 2. Но как те да е? Надявам се да станат повече. И добре, ето че свършихме битката. Сега ще ви покажа, това съм аз. Да, вие го видяхте. Какво друго? Мисля, че бях направил грешка. Това като съм го оставил навънка. И ще го приберам. И добре, ще продължим след паузата. И така ще продължим след паузата, защото баща ми беше звънял. Добре, след паузата. Ето, приятели, продължаваме. Да, това е клипа, харесайте го. Ще ви покажа в следващия клип как се сваля и след това малко в Clash of Clans с истинската. До нови срещи. Ето е истинската, между другото. Край.